ще влезе? Здравейте! Може би гривните отчам. Добре. Разкажете ми повече. Тези гривни са бяха подарък от Джан и едно момиче искаше да ги вземе, но аз си казах, защото не може да ги вземе. Добре. От тази отвара може да се превърне момичето черно-бял демон и като хвърлите отварята, той ще се махне от вас. Добре. Добре. Има ли нещо, което ви трябва, нали, за ще отваря? Например спорт. Добре, нещо може да ви донеса. Добре. Легвен. Влез. Добре, това ще ми свърши огромна работа. Мерси. Ето ви купата да хвърлите елексира върху демончето. Добре, много ви благодаря. Чао. И аз. Довиждане. Къде е сестра ми? Какво правиш? Бях до най-лудата и защото ето той е елексир, дето сега го държа, може да получи гърчуелно същество. Окей. Ти ако искаш си лягай, так не ще го видиш по-бързо. Ама спи се с елексира. Добре. Нека нос, сестро. Сестра ми! Нещо до теб! Няма го! Вече го няма, тя му хвърли елексира! Браво! Сега да спа, защото не се спи. Окей. Лека. Какво става, сестра ми? Нищо Червено. Да. Няма нещо ми хода ли? Сложи си го, нали, където ще излизаш? Да, като ми другото. Кой? С... Радия. Не, с една моя най-добра приятелка, която учихме в училището. Вие не бяхте ли скарани? Добре, учи ти. Айде. Айде, чао.